Мюзикъла кастинг се роди преди една година, това, което казва и господин Мандев, разговаряйки с него, какво може да стане, какво може да се получи, къде е она интересна и допирна точка на театъра като репертуар да направи един такъв спектакъл. Аз тръгнах от това, че в този град има един прекрасен хореограф в лицето на Севдалина Мавродиева. И знам, че тук има една силна и много добре позитивна професионална организация, професионална работа по отношение на това какво прави тя с нейния състав. След което в момента аз разбрах, че в този театър вече има млади хора. Направихме, така донесах либретото кастинг. Събрахме се, направихме разпределението и нещата потеглиха в посока на това, че в спектакъла трябва да има трима актьори. И вие ще ги видите. Това е Красимир Демиров, Таня Христова и Стефан Млаутон, което е завършил класа на Ламбо. Разбира се, с участието на балет Алексия. Исках да ви кажа, че за мен беше това удоволствие да видя как реално в момента може да се намести, да се направи така това либрето, да има връзката между песните, между сонговете, които се изпълняват на живо, между танците. И как ще стане това нещо? Защото искам да споделя с вас това, че вътре има моя оригинална музика, но вътре има специално оркестрирани и аранжирани хитове на Майкъл Джексън, където имат логика, имат връзка между либретото и между самото действие. Позволявам се да кажа това пред вас и за това, каква е идеята за това либрето, за този мюзикъл. Идеята, всъщност това, което аз исках, което съм написал, е това, че винаги в живота на всеки един от нас има един така, от една страна скрит, но той съществува този проблем. Той съществува този проблем от страна на позитива и на конфликт. Проблема е това между младите и между старите. Винаги, когато ние сме били млади, винаги имало това единоборство, нали? Няма да слушам баща ми, майка ми, ще слушам моите приятели. Дали неговите приятели обаче, които той слуша, са достатъчно позитивни и морални към неговото бъдеще възпитание и бъдещото му развитие на младия човек. Вие ще видите, че в началото на спектакъла има един анонс на младия актьор, на Стефан, който говори за това, че всъщност никой не трябва да нарушава нечии права, независимо, че ти си на 18 или на 20 години. И какво от това, че ти си на 50 или на 60. Всеки живее някак си живота и си го подрежда така, както той би искал. Трябва да ви кажа, че аз доста скептично бях настроена. Не стартирах така с огромния хъс в началото. Тези двама големи мъже до мен могат да потвърдят. Аз три пъти се обажах да кажа, че няма да стане това нещо. И сега ще ви кажа откъде идваха трудностите. Добрич, както Иван сподели, е в ужасна демографска криза. Първото, което е, сигурно всички сте забелязали, че млади хора почти няма. Аз често се чувам с мои възпитаници, които всички са вече навън, повечето са в чужбина. Имаме и такова дете представител, както знаете, Нанси Георгиева, която е единствената европейка, която играе в Бродуей в момента. И тя казва, госпожо, когато стартира мюзикъл тук, между 4000 и 8000 танцори се явяват за ролите. Представете се оттам нататък какво е един хореограф или режисьор да работи с най-добрите, the best of the best. Нали? Докато ние тук започнахме от едни деца, които хобито им е да танцуват. Деца казвам, защото такива големи неща по принцип се правят с големи участници, а ние изградихме изключително добри танцори и професионалисти, мога да кажа вече след вчера. Те израснаха за една година, да, изключително много.
И моите съмнения бяха, че аз с тези деца като цяло ще мога да сбъдна идеите на Петьо Радевски. Аз за втори път работя с него. Той няма, той е фабрика за идеи, той няма таван. Работи с изключително голям размах, с голяма амбиция, с голямо така усеща се неговото самочувствие между всички нас. За щастие аз вече успях да вляза в хода на неговия ритъм на работа. И всички ние, театъра и школата и певците на Ели Карабельова, успяхме да сбъднем, надявам се, това, което беше в неговата глава, с деца, които проходиха от нулата. Значи, споменахме и за екипа, момичетата бяха така доста по-школовани, но те са малки, а момчетата, които участват, аз работих с двама фолклорни танцори, един от Алексия и един певец, който никога не беше танцувал. Трябва да ви кажа, прекарахме 7 месеца в залата нон-стоп всеки ден, за да стане от тези деца танцори и след това облечени в неговата режисура, ефекти, осветление. Просто аз не можах да повярвам вчера какво видях. За което съм изключително благодарна, че имах шанса в Добрич да се преродя наново в този тип изпълнение. И как да кажа, естествено, този мюзикъл е най-високата стъпел за един хореограф и радвам се, че отново стъпих и с нашите деца от Добрич успяхме да го сбъднем. Благодарение, пак казвам, подкрепата на драматичния театър и на този човек огромен, който стои до мен, и радвам се, че нашите деца имаха възможност да влязат в такъв тип работа и да пораснат много.